Децата Силија и Веска отиде им живота. И младите години всеки ден ги држи една надежда, че пак ще се върнат у дома в Тетевен и няма да са все така сами. Джава ме Анди чужбина ме джавенца, моги ровела ровера, амари Българија муков. И в чужди улици на Англија, сред чуждата магла, срцето на Лалю Ивана од Тетевен тарси врата. Да се върнат с децата Силија и Веска поне за един ден, да прегранат това, което са били. Лалю Ивана работиха в Англија с децата Силија и Веска. Отиде им живота и младите години. Всеки ден ги држи една надежда, че пак ще се върнат в Българија, в Тетевен и няма да са все така сами.